Денем класическите музиканти са хора като нас. Но вечер, засвирят ли, се превръщат в супергерой. Антонин Леополд Дворжак е първият чешки композитор, който постига световно признание. Много от творбите му имат широка популярност като представителни и обичани от изпълнителите и публиката образци на романтичната музика. Родена в Нела Хозавес, село на река Вълтава, северно от Прага. Дворжак опознава музиката и чешкия фолклор от ранна възраст. Антонин е първото от 14-те деца в семейството, 8 от които преживяват само детството. Още през 1858 година Антонин Дворжак се включва трайно в оркестъра на Карел Комзак, с който свири в ресторанти и на балове в Прага. Високият професионализъм на ансамбъла на Комзак привлича вниманието на диригента Ян Непомук Майер, който ангажира целият оркестър в ръководени от него временен театър. От 1862 година Дворжак свири на виола в оркестъра, като по това време започва да композира своя първи струнен квартет. По това време той се влюбва в своята ученичка и колежка във временния театър Юзефина Чермакова, на която изглежда посвещава песенния цикъл Кипариси. Любовта обаче не е взаимна и тя се омъжва за друг. През 1873 година Дворжак се жени за нейната по-малка сестра Анна Чермакова и двамата имат 9 деца. Подкрепен от 17 години по-възрастния от него Берджих Сметана, Дворжак създава обемно творчество във всички жанрове. 9 опери, хорова духовна музика, 9 симфонии, камерна музика, пиеси за пиано и други. С изключение на първата, останалите 8 опери са върху чешки сюжети. Сред тях най-известна е Русалка. Търсейки европейско признание, композиторът изпраща партитурата на своята първа симфония на конкурс в Германия. Но не получава награда, а пък ръкописът му не е върнат и остава в неизвестност продължение на десетилетия. През 1874 година той кандидатства за Австрийската държавна награда за композиция, изпращайки 2 нови симфонии и други свои произведения. Оказва се, че член на журито е известният композитор Йоханес Брамс, който е силно впечатлен от работата му. Дворжак получава наградата за 1874, 1876 и 1877 година, след което Брамс и известният критик Едуард Ханслик, също член на журито, влизат в контакт с него. Брамс го препоръчва на своето издателство Зимрок, което поръчва композицията, станала известна като Славянски танци. През 1878 година берлинският критик Луи Елерт поставя висока оценка и партитурите с оригиналната версия на пиано на 4 ръце се продават добре, като Дворжак най-накрая започва да придобива международна известност. Двата концерта в Москва през 1890, организирани от Пьотър Илич Чайковски, са огромен личен успех за Дворжак. На следващата година той става почетен доктор по музика на университета в Кембридж. От 9-те симфонии на Дворжак, неговата симфония номер 9 в ми минор из Новия свят се утвърждава като емблематична за композитора творба. През 1892 година той заминава за Америка и оглавява Националната музикална консерватория в Нью-Йорк. Неговата основна цел в Америка е да открие американската музика и да я използва в своето творчество, подобно на заимстваните от чешкия фолклор елементи. Там той създава още прочутия си концерт за виолончело и оркестър и най-известната си камерна композиция
струнен квартет номер 12, американски. Въпреки успехите и нарастващата слава, на редовното заплащане и носталгията към родината го карат да се върне в Чехия през 1895 година. Последното десетилетие от своя живот Дворжак композира главно опери и камерна музика. През 1896 за последен път посещава Лондон, за да присъства на премиерата на своя концерт за виолончело. През 1901 оглавява Пражката консерватория и е нейн директор до края на живота си. Неговата 60 годишнина е тържествено отбелязана в Чехия. След кратко боледуване умира в Прага през 1904 година от сърдечна недостатъчност. Денем класическите музиканти са хора като нас. Но вечер, засвирят ли, се превръщат в супергерой. Пренасят ни в други времена с музиката на велики композитори. Класическите музиканти започват да свират от 5-6 годишна възраст, даже и по-рано. Слушането на класическа музика по време на работа или учене засилва когнитивните умения и повишава нивата на концентрация. В училищата, където се обръща повече внимание на музикалното образование, учениците са с по-добри резултати. Свирането на музикален инструмент едновременно развива лявото и дясното полукълбо на мозъка. Лявото полукълбо е свързано с математиката, с езиците, а на дясното полукълбо дължим креативността.
Първо правило. За да изразим уважение към музикантите и музиката, на класически концерти се обличаме официално. Второ правило. Не говорим и не шумим, защото всеки звук може да разконцентрира музикантите и да попречи на публиката да се наслади на музиката. Трето правило. Не пляскаме между частите. Понякога едно изпълнение се състои от няколко части и не е прието да се ръкопляска в паузите между тях, защото ще нарушим емоцията и настроението, които музикантите са изградили до момента. Три основни правила, когато слушаме класически концерт.